Здравейте, аз се казвам Мариела Георгиева и съм мениджър осигуряване на качеството в Бадер, България. Какъв е предишният ви опит? Преди около 7 години попаднах случайно в автомобилната индустрия и една година по-късно в качеството в сферата на автомобилната индустрия в една друга голяма компания международна, която работи в град Русе. Как започнахте в Бадер, България? Качеството в автомобилната индустрия много ме увлече и следях какви са възможностите за развитие. Видях, че има възможност за развитие в Бадер и си подадох документите. Интересното е, че от първия път бях одобрена за интервю, но на първото интервю явно знанията ми не са били достатъчно стабилни и не се представих достатъчно добре и не бях одобрена за започване. Но желанието и интереса ми към Бадер беше наистина сериозно и година по-късно, след като същата длъжност беше обявена, аз отново кандидатствах и вече знанията ми бяха достатъчно и се представих добре, за да започна като инженер качество. Каква е ролята ви в компанията? Като мениджър осигуряване на качеството отговарям за много и различни дейности. Областта по осигуряване на качеството за мен е много интересна и е много всеобхватна. Тя изисква доста сериозна теоретична подготовка и доста и най-различни практични дейности. Важното за нашия отдел и за хората, които работят в него, е да осигурим това да бъде доставен на клиента един качествен продукт. Но също така тази дейност включва и това да осигурим компанията да работи с качествени входни материали и да работи по ефективен начин. Качеството в много компании извън автомобилната индустрия, качеството не е толкова високо застъпено. За мой късмет в автомобилната индустрия стандартите по качество са на много високо ниво и изискванията са големи. Инвеститорите, както и големите автомобилостроители са осъзнали, че въпреки че качеството реално не произвежда, то не носи печалба, носи голяма добавена стойност, която е важна както за нашите клиенти, така и за крайния потребител. Какви са целите пред вас в Бадер, България? През изминалата година компанията беше в период на голям растеж, който все още продължава. За последната година персоналът в отдел осигуряване на качеството се утрои. Това представлява сериозно предизвикателство както за новите хора, които са в процес на обучение, така и за тези, които са от самото начало с нас. За тези, които са от самото начало с нас, ролята се променя, те влизат в ролята на педагози и помагат на колегите, които сега навлизат в работата. Мисля, че компанията ще продължи да се разраства, макар и не толкова стремглаво. Очаквам в следващите няколко месеца отново да се увеличи екипът ни и основно предизвикателство и основна цел за мен до края на тази година е този екип да има един добър, силен, отборен дух, да се сработят и да се чувстват всички добре и да показват колегиалност както в рамките на отдел осигуряване на качеството, така и в цялата компания. Мисля, че човешкият ресурс е най-важният в нашата дейност и без него не бихме могли да бъдем печеливши и да бъдем добре позиционирани на пазара.